така, хора, съжалявам, просто без исках се спрях видеоклипа. Това е втора част. Сега правих се го на костюмс. Да се променя скинът. Така. Сега изберете което лице искате. Аз избирам и това. Не, ето това, ето това. Така. И си избирате някоя игра, например Murder Mystery 2. Сега ще ви покажа как действа там. Както виждате, аз съм в Murder Mystery 2 и тук виждате такава камера. Ако натиснете тук, това означава, че сте с камера. Ако натиснете тук, значи сте без камера. Така че ако ви е харесало това видео, абонирайте се за моя канал и лайкнете това видео. Чао!